караме Honda CRF 450. Истинския звяр в върлогата. Нашите любими. Охо-хо! Какво става тук, е разкопавано? Какво става тук, е разкопавано? Тоест не е разкопавано, а водата отнесла част от пътя. Леко захождаме на първа. Отставаме. Ето така. И е детска игра. Грее слънцето в очите и ми се струва, че е променено, а то всъщност просто отдолу е откопано малко. Е, тук има едно много приятно, това е доста приятно. Не знам дали се вижда колко е стръмно, ама не е много стръмно. Само че това ще го заходим отдолу. Лекичко е така. Приятно. И ето тук избиваме право нагоре. Ето тук тръгваме. Така. Сега. Така. Ще ми грее. Охо-хо. Доста приятно се получи тук, обаче ми грееше слънцето в очите и точно се получи. Грее ми слънцето в очите, не можах да видя точно къде да мина. И аз всъщност това го захождам на първа, доста интересно. Така свалям очилата, за да ми грее малко по-малко и да виждам, да имам по-голяма видимост. Да си мушнем на маркучето.
за бензина. Да. Ето, доста приятно. Доста приятно. Обаче не, всъщност аз сега се скачих по-трудното, а е там трябваше да бъде. Да го повторя. Правилно. Ама не, аз така се събуждавам, ето точно е тук трябва. Отляво го минахме. Тоест това тук трябва да следваме тая пътека. Това е нещо от сорта на... пъти, 4 пъти. Както и да е, красота. Продължаваме. Дядо ми. Тук като гърца се сам много ударил. Да беше отлично. Да, да, да. По-порил, а тук съм лежал. Ето да. А тук. Късме се мъчили с тази глав, като ти бам. Кой е да? Оти го си. Беш брой, е, оти е спаднал на половина. Ага. Я стушил. А тя така и стари човек. От горба за побелява. Ти горе да е? Дай да лижда малко, не ми спи се. На нашето любимо място с дядо ми. Имахме
една прекрасна почивка в момента тук. И сега палиме и продължаваме. Да, съм готов. Тръгвам. Да. Дедо! Хондата си е Хонда. Супер! КТМ-ите отзад се виждат. Айде състезаваме ги по инерция, да пускаме спирачките. Я!